Здравейте, подкачите, днес сме на ЖП гара Костенец и бърз влак от Варна за София. На гара Костенец, ето. Ето го. Ето го отзад, ето го отпред. И след малко заминава. Това е нощният влак от Варна за София. Дали е нощен, дали не знам. Да ви кажа честно. Но това е влак от него му свети зелено, значи отвора му свети зелено и тръгва. Турския, това значи е от Турция. Това значи е турския, от Турция за София. И харесайте се, абонирайте за канала. Чао!